Да, да, сега нови канали да ги правят. Вчера ние внесохме нашите предложения за промени субсидирането на политическите партии и ГЕРБ поканиха на среща, която се проведе тази сутрин тук от Народното събрание. Според нас няма разлика между 1 лев или 0 лева субсидии на политическите партии, защото партиите с 1 лев субсидия не могат да финансират нито дейността си, нито кампаниите си. Затова ние предложихме американския модел на отворено финансиране на партиите с 0 лева субсидии от държавата. Това е първата тема. Втората тема, която направихме в нашите предложения, е да се създаде фонд за изграждане на детски градини и освобождаване от такси в общинските и държавни детски градини. Като първата вноска в фонда да бъдат спестените средства от субсидиите на политическите партии. И както премиера господин Бойко Борисов предложи между половин милиард и 1 милиард лева да има в фонда за изграждане на детски градини, останалата част да се внесе с постановление на Министерския съвет. Третото предложение, което сме направили, е да се освободят от ДДС книгите и учебниците. Това беше предмета на нашата среща. От ГЕРБ се съгласиха за отворено финансиране на политическите партии, защото и те са съгласни, че с 1 лев субсидия няма как партиите да финансират и дейността си, и кампаниите си. Няма ли да станат зависими партиите от бизнеса? Партиите по някакъв начин ще функционират и ще финансират своята дейност. Нашето предложение е това да бъде публично, да няма анонимни дарени. Така че мисля, че е коректно нашето предложение. Все пак да има и публичност в финансирането на партиите, да се знае от кои юридически и физически лица се получават.